Добър вечер, гледате. Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е Красен Станчев, икономист, преподавател, консултант, основател на Институт за пазарна икономика. Здравейте, Красене, добре дошли. Добър вечер. Айде да почнем от там. Това беше много знаково посещение на Зеленски. Какво видяхте и какво чухте от него? Значи, може би най-важното за България е, че той свърши работа на българското обществено мнение, тогава, когато постави, както преди това Подоляк, на място президента на България. Което показва, че българските политически партии, тези, които са в парламента, българското обществено мнение не си е свършило работата и то е отстраняването на президента от тази длъжност, която заема. Една от големите икономически теми, една от първите задачи на новото правителство беше свързана с бюджета. Аз чух различни коментари за новия бюджет. Да, той ще е в сила август, там 5 месеца до края на годината. След това ще има нов... Мисля, че технически от края на септември. Ами... Защото винаги тогава, когато имате преразпределяне през централния бюджет, има един период от около 3 до 5 седмици, където се наместват нещата вече на по-долно равнище на разпоредители на бюджета. Значи още по-кратък срок. Което означава, че този бюджет трябваше да бъде готвен с бюджета за следващата година минимум, но по-добре да и за последващата година с макрорамката за 3 годишния период. Чух коментари от различни икономисти, които гостуваха в това студио и на други места. Критики, нямало да изпълни задачата, каквато има бюджета, именно да дава някаква икономическа насока, нали, да диктува някакъв тренд. Нереалистични били очакванията за приходи, можело да са още по-големи, 3% можело да минем без този дефицит изобщо. Какво мислите вие? Това, което прави впечатление, е, че приходите не са сигурни, разходите са сигурни. Приходите... Обикновено е винаги така. Да, обикновено винаги е така, но приходите са някъде на равнището на фантазия в момента. И не може да се прецени дали те са точно илюзорни или са нещо, което е, може би, по-вероятно, поради простата причина, че нямаме ясна рамка за следващите 3 години. Което пък означава, че при силна разходна част, желанието за повече преразпределяне и повече кредити, включително външен дълг, да ни е господстващо. Което пък не означава, че някои технически неща, които са важни за тази година, включително политическа гледна точка, не са относително добре решени. Едното от тях, което е решено относително добре, е общинските бюджети и заплатите на общинските служители. Очевидно това е предизборно, но не само. Говорили сме тук в тази студия, че някъде около 80% от общините не могат да се справят с тези разходи, които имат и са на финансиране от централния бюджет. Вероятно те са даже малко повече от 80%. Това не е ли целенасочена десетилетна политика на българските правителства, за да контролират общините? Не е десетилетна. Тя е от фалита 90-та година. Тоест, тогава, когато дълга беше около два пъти брутния вътрешен продукт, няма друг начин да се справите с този дълг, ако не централизирате всички приходи. Но след като в крайна сметка дългът беше изплатен и намален като дял от брутния вътрешен продукт някъде преди около 10 години, то от тогава до сега тази централизация действа по един много особен, чисто политически начин. Всички пари се носят в София и след това кметовете отиват при министра на финансите да си ги искат. Което означава влияние на централната власт, на правителството, в частност министър на финансите, над местната власт. И това се държи на това ниво, независимо от това, че от около 10 години има начин за решаване на този проблем. И то е една пета от преките данъци, било то корпоративни, било то физически лица доход, да остава там, където е произведен. Кажете ми, моля ви, казвате, че приходната част на бюджета е имагинерна, фантазна. Кои са най-основните рискове пред приходната част? Визирам, например,
настоящия летен туристически сезон, който може да не е чак толкова успешен, колкото се очакваше. Или може пък да е още по-успешен от това, което се е прогнозирало. Значи, повечето неща могат да се окажат илюзорни поради свиване на стопанска дейност, поради загуби, които са натрупани институционални причини, плюс поведение на, примерно, големи селско-стопански производители и така нататък от средата на миналата година до сега. И не на последно място, такова вторично буберангово влияние на европейската политика на преразпределение, особено в областта на селско-стопанската политика, но и в областта на зелената сделка. Неофициално чувам, че се забавят някои междуфирмени плащания. Естествено се забавят. Има ли ръст на междуфирмената задлъжнялост към днешна дата и на какво се дължи той? Дали това е някакво ехо, което вече идва от германската рецесия към България, или е нещо друго? Първото нещо, което действа като непосредствена причина на микроравнище, е все пак намаляването на инфлацията и вероятно много договори са направени при други ценови равнища. Второто нещо, което имаме като ефект, вероятно е промяната на международната конюнктура, т.е. намаляването на износа. Оттам съответно има по-малко външно търсене, съответно малко по-ниско вътрешно търсене. Третата причина са рисковите, които идват от централизирани политики на Европейския съюз. Субсидиите в тези области, за които говорим, т.е. селско-стопанската политика и зелената сделка, създават грешни очаквания. Тези грешни очаквания предполагат от една страна разходи, от друга страна очакване на леки пари през различни програми на Европейския съюз. В областта на селското стопанство всички свикнаха да получават субсидии. В момента, в който имаме шок, какъвто е войната, ограничаване на износа, очаквания зърна за високи сделка, цени. Украинското зърно, тук видяхме какво стана. Да, очаквания на цени, да речем, от април миналата година, които бяха 4 пъти по-високи от предишния период. Нали, очакване на такива цени, задържане на стоки по складовете, на продукция по складовете, на възможност да бъде продадена. Съответно, нали, увеличаване на междуфирмената задлъжнялост за тези, които са по веригата. Като почнете от производителя и свършите с последния търговец или дори продавач на дребно, нали, в магазините, то вие имате такива разлики, които не са очаквани и в крайна сметка са били планирани по друг начин. Съответно, един не може да плати на друг, той не може да плати на трети и вероятно ще има увеличаване на междуфирмената задлъжнялост, тоест, което за сега не се отразява зле, не се вижда по банковата статистика. Тоест, спестяванията остават на високо равнище, резервите на банките са на високо равнище, лихвените проценти са ниски, т.е. има някакви възможности за справяне, но е много трудно в този момент да се каже за какво точно става дума и да се предвиди какъв точно ще бъде, да речем, икономически растеж тази година. Може ли, например, правителството да направи прогнозите нещо? Прогнозите варират от 0,1% до 1,8%. Правителството се разчита на 1,8%. Дали ще бъде така или не, много е трудно да се каже. Може ли кабинета да направи нещо, за да се избегне това влошаване на конюнктурата, на бизнес климата? Да, може. И това е всички договори за капиталови разходи и държавни поръчки да бъдат подписани на време, а там, където има концесионни договори, да бъдат удължени с максимално възможния период. Което ще даде поне на около 20% от икономиката много добра перспектива за далечно планиране. Как ви изглежда геополитическото позициониране на България след формирането на редовно правителство, сега след Зеленски, с който почнахме разговора? Доколко според вас е достоверна информацията, изнесена от Политико преди няколко седмици, че България ще влезе в Шенген на два етапа от 24-та година?
Може би така ще се случи, защото има толкова дълго очакване и в крайна сметка, ако се задържи правителството, някой трябва да покаже някакъв жест, за да подобри имиджа на България. България е в тежест на Европейския съюз, очевидно е това. България е в тежест на НАТО. Тя няма добър имидж, дори и в Украина. Първото ми обаждане вчера, след като Политико публикува ни какво е станало на разговора между Зеленски и българския президент, беше от Полша и то беше ужасно. Какви сте вие там, горе-долу? И това хора, които ме познават от години и сме работили къде ли не по цял свят. Очевидно, докато съществува такава риторика от страна на държавния глава, която е необяснима, между другото. Защото едно е да не разбираш, нали, ужасния характер на войната и вината на Русия, да речеме февруари миналата година, друго е да не го разбираш юли месец тази година. Няма как. И като видите целият кабинет на президента, където са всичките бивши министри, т.е. те знаят какво са правили. Те знаят какво е международното положение. И възниква въпроса, а това, което ние не знаем, а те са правили, и седат и поддържат тази абсолютно безсмислена и аморална гледна точка. Излезе информация, че са задържали информацията за украинския интерес към Белене реакторите. Енергийният сюжет в това посещение на Зеленски. Енергийният сюжет е много важен. Поради простата причина, че всъщност тези реактори са платени два пъти. Един път 1992 година, след затварянето на проекта на 18 август, ако не се лъжа, 91 година, България през това време е плащала магазията на площадката на Темелин в Чехия. След това тези реактори, леко преобладисани, леко преоборудвани и така нататък, се продава втори път от Росатом по повод проекта Белене. България ги плаща 15-та година и единственото нещо, което може в момента да се направи, т.е. има няколко неща, може да ги сложат, да речем, като паметник градинката пред парламента, нали, тези, или част от тези реактори. Другото е да се продадат, тъй като те не могат да се използват. И те да се продадат на тая цена, която е договорена, е горе-долу цената, която е платена на Атомстройекспорт 2015 година. Така че сделката е много добра в момента. Според вас, тя не възстановява всички загуби от... по проекта Белене. Има ли изобщо нужда България от нови ядрени мощности, според вас? Това е тема, нужда, която много дълго време се дискутира. Има нужда от запазване на този микс, на тази смесица от енергийни източници, която съществува в момента, тъй като има външни и вътрешни рискове. Външните рискове са свързани с нелицензиране на оборудването и на смяната на технологиите или на горивото на съществуващата атомна централа, на съществуващите реактори. И втората е възможността да има нови реактори при положение, че се реализира тази катастрофична перспектива да няма възможност на България да произвежда около 30-35% електричество от Козлодуй. Така че перспективата пред ядрената енергетика е... Защо би се реализирала тази перспектива да има невъзможност да произвежда 30-35% от Козлодуй? Ако... Защото през 50-та, примерно, ще изтекат жизнения цикъл на 5-ти и 6-ти блок или защо? Не, защото в момента Русия води война, търпи санкции и тези санкции могат да предизвикат бумерангов ефект, съответно нелицензиране на замяната. Примерно на руско ядрено гориво, а то е такова ни от как съществува Козлодуй, и технологиите са руски, съответно производител на технологиите трябва да лицензира използването на новото ядрено гориво, макар и то да е очевидно с добра перспектива да съответства на всички стандарти на Росатом, но е възможно политическо действие. Това е което прави Русия. Тя е много ненадежден партньор. Съответно, тогава, когато Русия е ненадежден партньор, единствената алтернатива е да смените партньор. Което в крайна сметка съществува като абстрактен план от поне 5 години и това е нови мощности на площадката на Козлодуй, които биха били доста по-ефтини, с 40% по-ефтини от примерно
изграждането на нова атомна централа на площадката на Белене. Какво се случва с имотния сектор, недвижим имот, според вас? Какви са вашите наблюдения в момента? Пазара като че ли се поуспокои, притихнал е, продавачи, купувачи изчакват? Изчакват, но в същото време индекса на достъпност се запазва и вероятно да има повишаване на лихвените проценти. Какво поради увеличаването показва на доходите и на цената на квадратен метър спрямо доходите, т.е. така наречената времева цена. Какво показва индекса на достъпност към днешна дата и къде е България по този индекс спрямо други държави в Европа? Не съм го гледал скоро, но в общи линии той е един и същ. Примерно един квадратен метър е приблизително равен на около една месечна заплата. Средно за страната. В София това, разбира се, е по-високо. А за Западна Европа как? За Западна Европа зависи къде, зависи за коя страна. В Австрия, примерно, това е много високо. Там в Австрия скоро гледах, може би, Виена, средна цена на квадратен метър 7000 евро. Да, което са 2 месеца. Тоест, времевата цена е 2 пъти по-висока, отколкото в България. Което е горе-долу за такива градове като Виена, спрямо България два пъти, спрямо София вероятно около 40-50%. Според вас има ли пряка корелация между членството на България в еврозоната и цените на недвижимите имоти? Не мисля. Обикновено, възможно е да поевтинеят кредитите. Обикновено има директен ръст цените на имотите след присъединяване на страната. Възможно е да поевтинеят кредитите и поради поевтиняване на кредитите да се дигнат цените. Това е възможно. Но така или иначе, цените в момента на недвижимите имоти не са на изключително високи равнища. Вероятно, поради затягането на лихвената политика, ако това продължи от страна на Европейската централна банка, в крайна сметка някъде към есента е възможно да има покачване на цените на недвижимите имоти и жилищните кредитите, извинявайте, лихвите по жилищни кредити и в България. А какво? Но в момента банките са доста агресивни в предлагането на нови заеми, включително ипотечни. Какво се случва на трудовия пазар? Разхождам ви по... Трудовия пазар според мен е нищо ново. От 10 години имаме някъде около 40% на заети работни места. Част от проблема е закостеналостта, склерозата, породена на този пазар от регламентите на Кодекса на труда и свързаните с тях. Било то работно време, минимална работна заплата, регистрация на договорите. Имаме страничен ефект от централизация на пенсионното и на здравното финансиране и така нататък. Тоест, тогава, когато ви е много сложно да разделите плащанията към различни социални фондове, било то здравни, частни или държавни, или пък ДОО и частни пенсионни фондове, включително такива, с които са свободни, а не задължителни, не може да разделите, да речеме, вие работите, да речеме, вечерно време, но сутрин, ако гледате малки деца, да речеме, при някой, или пък след работно време отидете да работите в бар. Всичко това е временен трудов договор, от всеки един лев, от който 8 стотинки могат да отидат в някаква здравна каса, не задължително държавната, и всеки 18 стотинки могат да отиват в някакъв пенсионен фонд. Но това не се прави. Отделно имате други, вероятно, може би около 2% и половина от населението нямат просто документи за гражданско състояние. Т.е. те не могат да бъдат формални по никакъв начин, нали, във всеки един договор. Така че, освен чисто демографската липса на хора, която се почва от 80-те години на миналия век, имаме и институционални причини, които или никой не ги забелязва, или тогава, когато някой ги забелязва, просто го е страх да ги преодолее. Красене, на европейско ниво какво се случва? Германия има рецесия. В UK се случват някакви други неща, свързани с инфлация.
свързани и там с стагниране пазара на труда, няма работници, няма и там. Това е общ феномен, но разликата между България и средната липса на работна сила в Европейския съюз, а и до някъде на Балканите, т.е. всички страни, които са кандидатки, е в това, че в България тази липса е два пъти по-голяма. А последните данни... Което пък води до увеличаване на доходите, което пък води до безсмисленост на бюджетни мерки за увеличаване на доходите, поне за период тогава, за който не знаеш какво ще става като външен риск. Било то чисто икономически, рецесии и разни други такива неща в Европейския съюз или чисто геополитически, каквото е войната. Гърците обявиха, правят такава някаква европейска картина, обявиха курс към предсрочно погасяване на дълговете. Мицотакис след изборите реши да е активен. Става дума за там някакви 5 милиарда и половина, които до края на годината той иска да изчисти като дълг и да увеличи драстично доходите на гърците. Инфлацията в Европа увеличи ръста си според последните данни. Затова питам къде е България горе-долу в тази обща картина. България е малко над, специално в инфлацията, е малко над средното за еврозоната. Смятам, че това малко над е по-скоро политика, следствие на вътрешна политика, отколкото външна. Защото от външна гледна точка по-скоро има натиск за намаляване, както по линия на лихвена политика на Европейската централна банка, така и по линия на намаляващо търсене. Така че вероятно има натиск за намаляване на цените. Така че положителните или разликите над средните равнища на еврозоната и инфлацията в България са от една страна пазара на труда, липса на работна сила, съответно повишаването от началото на годината имате някъде към 15, вероятно 16% ще се окаже, когато излезат данните за първото полугодие. Защо увеличаване на заплатите само в частния сектор? Отново се заговори за някакъв дефицит на дизела в Европа, възможен. Той пазара консумира предварително, нали? Свърши този период, в който предстои лятото. Сега предстои есен, зима, вероятно енергийните цени може пак да тръгнат нагоре. Възможен е такъв сценарий. Не съм гледал, има много източници, но скоро не съм гледал какви са предвижданията. Красен Станчев, благодаря ви за анализа. Пазете се и бъдете здрав. Благодаря за поканата. Дано да сме ви били интересни. Това беше всичко от мен в Светът е бизнес за тази вечер. Вие останете с програмата на Bloomberg TV България.